Това е за мене. Не е за мене. Не е за кучето. Не е за кучето, за мене. Айде да варим кек. Отраза ли го? Ей го. Дай да стерео до готовата. Дай, че става това. Май. Той е гет парта за мене. Абе. Айде, който е гладен да плотва. Айде, който. Айде. На кебабчаната. Това беше, който пи много бира. Беше трудно за побера. Да, от само това пейте. Я да изписам и това вече ще се изпече. Това не потече ли? Я. Ей, сис! Правя видео! Идвай да хапвай! Снимам! Аре, бе, той ти е, Бе, това трябва да го видим. Но... Галя, това е малко навътре. Тук е само на брега. Много лениво така. Домати. Няма домати и краси. Браво. Я изкарай това. Париж. Париж. Дадете хляб, нареждайте масата. Често ви казвам, ще дойдеш в блъска. Той е най-лошия слушател. Кой ще ви спра храната? Айде, асистенти, тарелки, че изгоряха. Айде, един асистент тук. Една тарелка. Ето. Идва. Не, Ванка, давай тарелка да ги вадим. Увидях всички, скопати. Дай тарелка. Дай. Давай бутчето. Къде е бутчето? Бутче не взели? Не. Що? Но взех кафтенца и такова. Не. Бутченце трябваше да вземеш. Искаш ли Какво да вземем? Искаш ли момче? Какво? Страхуваш се? Аз съм се опирал. Много си лег, бе, чакай малко. Чакай, така се среща. Така вече по-добре препаш. Човече страни царе. Някакви бараки. Не мога да участвам в такива неща. Ами давай, докато имаш жар. BNP мушим 3 в 1. Искам аз и ти в легло. Нека да съм си седло. Аре покажи ми бедро. Чакай, Ти какъв беше, когато нямаше нищо? Нормален софийски дришло. А още пушиш ли кошче? Ели ме някое друго въпросче. А че нямаш една снимка, верно ли? Притежавам десетки левове. Кяри ме колко бритни. Ако не верваш, ела ме ритни. Маски с цайси, пести марки. Маски с джанти, 19-ки. Скри се, идва гост. 30 евро in the nose. Финал, един секс on the beach. Чудих малко надоле до Петрич. Примоция в УНСС. 3 спита за 200 марки. Едно прасе. Преса и партия жълта. Та плюрална гълта. 3 в 1. Юбец всеки ден. Рапът че крадец и джентълмен.
Нищо ни кажа. Това заради камерата ли? Ама, защото идете ми соли. Пушим 3 в 1, искам аз и ти в легло. С нощи вкъщи пиршество, аз пия кафе, а ти тепло. Си биси, мацо голема, аз съм Венци с дезлева. Мисли имам колега, само рекси аз да взема. Ще ти купим 2 сладоледа, нека пуснем главта на мен. С пълна уста ми вика мерси, вдигам ръка и викам такси. Мацки винаги има жадни, смайни, имаме малки тайни. Всичко ще се прехвърля на непослушни. Морски и софиянки, отворни дърти чанти. Отварям с гърца панти, неочаквана комбинация. Не 3, а 2 в едно фелацио. Гледаш мен, гледай как го правя, нежно става, джентлмен, ти си мек и нежен, леко смешен агент. Не догърте. Гледаш мен, Не спомена, че не догърте. Аз съм едноликът готвач. Ако искате да напълните. Пушим 3 в 1, Не знаеш искам какво аз и са, ти бе? в Да, я. Я направи го. 3 в 1, интриганти, музиканти и тиганци. Няма край твоите глупости. Което разбира на бати, мира на скарата с Вибратори, скръла. плати, да не видам виде да воза жена. Къде е Дон Зон шепа на С голф единичка, иска и пербати да я клати. Стил, хигиена нулева, все едно съм бил с Албена Вулева. Дискотеки зимни летни, фалкати туалетни. Ние сме данъчни, ревизия, 30 000 евровизия. Като кафенце дига ми го и не имитратира мисъл. Сега всеки ден, всеки час, навсякъде има материал. Гледаш мен, гледай как го правя, нежно става на дейт. Джентлмен, ти си мек и нежен, леко смешен агент. Гледаш мен, гледаш как го правя, не оставяш за мен. Джентлмен, ти си мек и нежен, леко смешен агент. Не 3 в 1, а 4. Беше ми много приятно.